В разгара на лятото, 25 години след най-големия успех на националния отбор по футбол, всички фенове на Камата в Русе ще могат да получат книга с автограф и да се снимат с него. И избира Русе като финален, като финална точка на това представене, не случайно, тъй като футболният клуб Дунав Русе е бил първият футболен клуб, който му предлага да работи като професионален футболист. Когато вече се ориентирал към това поприще в своя живот. Това по причини, какви ще разберем на срещата, не се е случило, но във всеки случай тази първа покана, която той получава да работи в професионален клуб, така емоционално остава у него. И той не напразно оставя Русе за последна спирка на представянето на тази книга. Събитието ще бъде съпътствано с много изненади за публиката и самия Христо Стоичков. Една от тях е през създаването на моменти от САЩ 94-та година, подготвени от 100 деца от русенските детски градини.